Разрешените техники в състезанията по тейквондо. Независимо какъв е класа А или Б, всеки състезател има право да отбелязва точки с ръце. Тейквондо, състезателното тейквондо, разбира се, е разрешен само правия удар, независимо дали е с предна или с задна ръка, и това е единственият удар, който точкуват съдиите. Съдиите общо взето определят дали този удар е нанесен правилно, дали е нанесен в частта от когото наградника, който отчита точки. Наистина, доста често се случва по състезание, нали, и зрители, и родители, а дори състезател да не разбира защо не му отчитат ударите. Случва си обратното, нали, удар, който реално аз лично не бих оценил като успешен удар с ръка, да бъде оценен от съдиите. Но това е общо взето единствения случай, в който съдиите, нали, имат решаващ глас дали даден удар е легитимен или не. И оценката е субективна. Когато стигнем и до видеореплей, какво може да иска треньор, ще разберете, че дори да е очевидно, че даден състезател не е нанесъл правилно удар или дори не е ударил противника в нагръдника, треньорът не може да иска отмяна на този удар. Единственото, което можем да искаме за нашият състезател е, когато съдиите се объркат, тъй като и те са хора, случва се червения състезател в момента, виждате на нашия удар, единият съдия натиска за успешен удар на червен състезател, другият съдия обаче се обърква и натиска копчето за удар с ръка на синия състезател. Това обаче излиза на таблото. Дисплея показва, че има натиснат бутон за ръка и в конкретния случай излизат от двете страни на таблото. Едното излиза за червен, другото излиза за син. И когато треньорът внимава в срещата и види, че всъщност има отчетена ръка, но съдията се е объркал, дига картона и може да поиска преразглеждане на ситуацията. Доста често опитни съдии правят тази грешка. Хубавото при тях е, че те веднага вдигат ръка, имат право да го направят, съдията спира срещата, събира ги за кратко заседание и присъжда точката, когато двама съдии потвърдят, че са дали, че има удар с ръка за червен състезател, точката му се слага на таблото. За да бъде по принцип техниката отчетена, трябва да бъде прав удар с използване на предните фаланги на юмрук, с плътно стиснат юмрук. Ще забележите по състезание, че не винаги състезателите удрят в юмрук, някои дори пляскат по когото и някой път съдиите го отчитат. Моят съвет е, колкото и несправедливо да ви се струва, няма какво да направим по въпроса, можем просто да продължим със срещата. Разрешените техники с крака в състезанието по тейквондо са малко по-интересни. Там по стария правилник, в който нямаше електроника, зачитаха с удари с крак, които са нанесени с достатъчно голяма сила. Това, разбира се преценяваше от съдиите. И, разбира се, трябваше да бъдат нанесени с правилната част. Правилната част беше всичко от глезена надолу. Този проблем вече е решен, когато се използва електронна екипировка, т.е. точки се отчитат само когато са нанесени с чорапите, които състезателите носят. Тук с синьо са обозначени и местата, на които се намират магнити, които като ударят когото дават контакт и тогава се случва точката. Преди 10 години, общо взето, първата електронна система, която се въведе, мисля, че беше Adidas, там нямаха чорапи. И нагръдниците отчитаха всеки удар, нанесен независимо с крак или с ръка. Тогава всеки удар беше по една точка, но се случваше така, че дори когато се ритне с подбедрица или с коляно, което не е позволено в състезателното тейквондо, да се отчиташе точка. Това наложи използването на подобен вид екипировка, чорапи, които само когато бъдат те използвани или удара се нанесе с тях, да отчитат точки. Виждате, предния имат тук магнит, тук и тук. Имат отстрани магнити, долната част на петата има магнит, отзад, отдолу. Правени са опити, между другото, и на големи състезания да бъдат манипулирани. Някои си слагат повече магнити, някои дори са си слагали магнити в ръката. И това налага при
проверка на пункта за екипировка, съдиите имат едни специални магнитни карти, с които проверяват броя на магнитите, за да не допуснат подобна екипировка и подобно неспортсманско поведение. Ако бъде заловен, състезателя бива дисквалифициран. Но това е важно да се знае. Общо валидните удари са само тези, които се нанасят по отношение, разбира се, на ударите с крак, които се нанасят с електронния чорап. За да бъде отчетена точка, е необходимо ударът да бъде достатъчно силен. Понякога дори и силният удар обаче не бива отчетен от системата, но в крайна сметка електрониката, нали, не е перфектна, но е по-добрият вариант. Аз на времето се състезавах, когато съдиите даже още нямаха кликери. Нали, първият етап беше съдиите пишат на едни листчета и ти до трети рунд не знаеш всъщност дали водиш в резултат или не водиш, и се случвали много странни неща. Дори на големи състезания единият състезател убива другия от бой, но накрая, нали, съдиите обявяват то битие общо взето за победител. И имаше много скандали. Това беше една и от причините Международния олимпийски комитет да иска такъв вид екипировка да бъде въведена в тейквондо, което, нали, да лиши съдиите от този субективизъм, който прилагаха по време на състезание. Не мога да кажа в кои случаи е бил нарочен или не, но беше факт. Електронната екипировка до голяма степен решава този проблем. Разбира се, в някои случаи дори удари към главата, силни удари, не могат да бъдат отчетени. Този проблем до някъде е решен с възможността треньора да иска видеоповторение, но преди няколко години Георги Тасков, нашия състезател и треньор, играеше на едно състезание. При това беше състезание от така доста голям ранг, G-турнир със световна ранглиста при кадети. На полуфинал Георги нанаси може би 3-4 удара с крак в главата на противника и системата не отчита. При това положение треньорът обикновено иска тестване на екипировката. Ние го поискахме, тя показа, че е регистрирана, но всъщност тогава знаехме какъв е проблема. Самата система беше нещо дефектирала и въпреки, че отчита, че има удар, не даваше точки. И това, което тогава направихме с Георги, още се смееме, като се сетиме за този момент, е, че всъщност той спечели полуфинала, в последствие и финала, като играше клас Б. Просто бяхме принудени, което е абсурдно, нали, на такова ниво да играем клас Б без удари в главата, но всъщност спечелихме и тогава спечели златен медал и бяхме много щастливи. Това, от което не бяхме щастливи, е, че когато искахме всъщност да тестваме системата за точки, съдиите не ни обърнаха внимание, казаха: сядайте и си доигравайте срещата, и общо взето няма какво много да направим, тъй като те командват парада. Но след самата среща, тъй като имаше много силни шутове, дори видях как един съдия си коментираше с другия, вика: виж какъв шут му нанесе, нали, в главата, беше като воле, каза, и не отчита системата. Така че случват се и такива неща. Екипировката по някой път, която се използва на състезания, остарява, но когато сме приели да участваме, участваме. Каквото в смисъл, може да се падне и червен, може да се падне и син с подобна екипировка. Много зависи от състезанието. Общо взето има малко хора, които се стремят наистина да държат ниво и да състезанието да бъде добре организирано, красиво, така да изглежда отстрани, общо взето настроението да бъде правилно, но в крайна сметка там сме да се състезаваме и най-много това, което треньори и състезатели държат, е, разбира се, съдиите да бъдат качествени и екипировката да бъде работеща. За съжаление, не винаги се получава, но това са нещата. Разрешените зони, в които може да се атакуват, както знаете, в тайквондо са разрешени удари с крака от кръста нагоре, говорим за състезателното тайквондо, и удари с ръка в тялото. Единствено на клас Б не са разрешени удари с крака в главата. Всякакви хващания независимо на ръка, крак или тяло на противник или екипировка са забранени. Състезателя има право да бута с ръце. С крак, разбира се, и с крак има право да бута, но има право да бута с ръце. Има няколко случая, които ще ги разгледаме след малко, в които всъщност той бива наказан, ако бута с ръце, но те са изключени от правилото, така че наистина това е новото и беше въведено това правило, за да може да не се накъсва играта и просто да има повече екшен.
По отношение на тялото, атаки с шимрук в хугото, атаки с крака в хугото или нагръдника са разрешени и ако бъде нанесен удара с необходимата сила с правилната част на крака, т.е. с чорапа, ще отбележи точка. Единственото, което не се позволява е, ако погледнете червения състезател, тази част тук, която всъщност е гръбнака, тя е незащитена и не се позволяват техники, независимо с ръка или с крак към нея. Разбира се, в разгара на среща, особено когато състезателите нанасят ожесточен удар, е много трудно да се прецени къде точно е бил нанесен удара. И разбира се, трудно и за състезателя да се опитат да не нанася удари там. По принцип, много опитните състезатели се пазят и това общо взето се случва изключително рядко да бъде наказан даден състезател за удар към гръбнак. Обикновено се случва, когато единият състезател обърне гръб за да избяга от ситуацията, другия, понеже така е грабнат много от адреналина, го догонва, нали, му подскача към гърба. Тогава общо взето и двамата състезатели биват наказани. Един е за това, че бяга от срещата, другият, че атакува гърба. Единственото по-специфично тук е, че са разрешени удари с крака от ключицата нагоре. Това се счита, в смисъл няма да бъде точкуван удар, ако състезателя го нанесе във врата, но и няма да бъде наказан. Успешен удар в главата се счита този, който е всъщност от врата нагоре. Тоест понякога или каската не отчита, или ударът е нанесен в лицето на противника, където няма сензори, но тъй като удар в главата, треньорът има право да вдигне картон и да поиска 3 точки или съответно 5 точки, ако удар е с въртене, за този удар. Разбира се, ако няма картон, състезателя, треньора не може да поиска нищо. В определени случаи съдията също може да поиска видеореплей, за да бъде дадена точката. Това се случва обикновено, когато ударът е силен, треньора няма картон, а видимо другия състезател е получил удар в главата.